Здравейте! Днес реших да направя едно малко по-дълго видео, за да ви се представя и да ви покажа върху какво работя в последно време. И предполагам, че ще ме отнеме още доста време, защото това, което правя е малко по-голямо, доста по-голямо бих казала, от това, което съм правила до сега. Това е бъдеща покривка за легло на основата на бабения квадрат. Планирам да направя по-дълги видеа, в които да покажа за тези, които искат да се научат да плетат или на които им е интересно как се плете. Като започнем от основата на плетенето, 1-2 куки, за да може всеки, който желае или му харесва това занимание, да се научи. А и не само който обича плетивото по принцип, за да може да видите как стават тези красиви неща и откъде се започва и откъде се тръгва. Не е никак лесно, но при добро желание всеки би се справил. И така, за сега ще завърша с това и се надявам да ви харесва това, което правя. И довиждане и до нови срещи!